Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 4390 са новите случаи на коронавирус, най-много до сега. При направени 11068 PCR теста, това означава, че положителните проби са близо 40% от всички изследвани. В болница се лекуват 4176 пациенти с коронавирус, 280 са в интензивни отделения, излекувани са 516 души, но още 80 не са преборили болестта. В София отново има най-много новозаразени – 1318, следва Пловдив с 471. Автобусният сектор, железниците и авиацията са силно засегнати от пандемията. Най-потърпевши са железниците, при които има около 30% по-малко пътници. Това заяви в студиото на Денят започва транспортният министър Росен Желязков. Приходите на превозвачите са значително намалели, заради което държавата обещава през следващата година те да получат компенсация. Искам още сега да уверя превозвачите, че за следващата година и субсидиите, и компенсациите ще бъдат увеличени. Забележете, не само запазени, но и увеличени. Увеличаваме субсидиите и компенсациите с близо 10 милиона, което е съществено увеличение. Става въпрос за крайградските линии, за линии, които са в труднодостъпни планински райони, там където, разбира се, пътникопоток е силно редуциран. Гърция затвори границите си за туристи от тази нощ. Сега на телефона е Бойка Танасова, кореспондент на вестник Труд. От нея ще разберем повече подробности. Здравейте! Здравейте! Точно така, пред граница се пропускат само гръцки граждани, чужденци, които пребивават законно в страната, собственици на имоти, както граждани на Европейския съюз, които пътуват по бизнес, здравословни причини и други неотложни нужди, като за целта трябва да имат доказателствен документ, както и удостоверение за придвижване вътре в страната или приблизане в Гърция, трябва веднага да пуснат така наречения SMS, за къде са тръгнали поради каква причина. Причината за налагане на тази мярка, която е в сила, е големия брой на заболели в Северна Гърция и националната карантина в цялата страна. Друго важно, което искам да отбележа, е, че от днес всички гръцки граждани, пак постоянно живеещи чужденци и собственици на имоти, както и туристи, които се прибират от Гърция, задължително трябва да покажат на граница при напускане валиден QR код, попълнен най-малко 24 часа преди пътуване. Тоест QR кода вече е задължителен при влизане и при излизане от Гърция без значение от транспорта. Благодаря ви, Бойка Танасова, за ситуацията с коронавируса в Гърция. Повече от 15 000 норки са умрели от коронавирус в Съединените американски щати от месец август до сега. Около 10 ферми са под карантина до изясняване на случая. Здравните власти по света смятат, че бозайниците от този вид пренасят мутация на COVID-19. Това може да представлява потенциален риск за хората и най-вече за бъдещата ваксина срещу вируса. Миналата седмица Дания взе решение да унищожи близо 17 милиона норки. Датски министър междувременно призна, че е било грешка избиването на здрави животни. Под въпроса и дали правителството е имало правно основание да изиска крайната мярка. Държавният секретар на Съединените американски щати Майк Помпео заяви, че ще има плавен преход към втори мандат на Доналд Тръмп. Така, той практически отказа да признае победата на демократа Джо Байден на президентските избори. Самият Тръмп и предизборният му щаб оспорват резултатите от гласуването в няколко щата заради съмнение за изборни измами. Световни лидери вече поздравиха Джо Байден за избирането му за президент на Съединените американски щати. Байден определи като смущаващ отказа на Тръмп да признае поражението си. По думите му, нищо не може да спре смяната на властта в страната. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.